Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, сега, проблема в тези първи няколко члена и просто отпадането на хората с увреждания, на думите хора с увреждания, не е терминологичен. Той е изключително важен и за целта се опитам да ви напомня откъде започна всичко това. Всъщност цялата тази история с закона за хората с увреждания, за личната помощ, за закона за социалните услуги е започната от вас. От един предишен парламент, в който вие сте имали мнозинство и в който под натиска на една конвенция на ООН, в която думата хора с увреждания участва в самото заглавие на конвенцията, вие приехте един план за интеграция на хората с увреждания, една стратегия за хората с увреждания. Навсякъде в тези документи хората с увреждания стоят в заглавието и в текстовете на съответните документи. Вие приехте плана, по който, според който още през 2016 година трябваше да сте направили закон за социалните услуги, който да е всеобхватен и да осигурява в някакъв срок ратификацията на въпросната конвенция. Тоест, когато говорим за термина хора с увреждания, той е дълбоко поставен в законодателството и между другото това е правено с лично вашето съдействие. Не само съдействие. Вие сте го направили, това мнозинство, в предишен парламент. Въпросът започва през 2017, когато аз и още някои мои колеги започнахме рязко да ви поставяме въпроса, който поставяха организациите на хората с увреждания, че вие не си спазвате собствените графици и планове и че закона, който трябваше да е прият през 2016 по вашия план, вие през 2017 не сте го приели. И тогава под натиска на хората, които протестират отвън и под натиска на няколко депутати вътре, се случи това бързане, с което стана всъщност факт закона за личната помощ. И ако този закон има някакви недостатъци, те са наистина в резултат на бързането. Аз бях съгласен, че личната помощ е част от социалните услуги и трябва да влезе в другия закон. Само, че вие бяхте изпуснали всички срокове. Сега, след като под натиска и на улицата, и на вътрешно парламентарната опозиция, вие приехте закона за личната помощ. Сега в момента започвате с обезмислене, по-нататък обезмисляте куп други неща. Но първото, което обезмисляте тук, е самото понятие хора с увреждане. А той е в генезиса на този закон. И затова ви казваме, че обезмисляте закона. Големия проблем е, както ще видим в следващите точки, че обезмисляйки закона, вие обезмисляте човешки животи. Вие не позволявате на определени хора да оживяват, защото всичко това, което е заложено в конвенцията на ООН, както и във вашия план и стратегия, то има смисъл. В момента вие проваляте нещо, което свършихте, едно от малкото неща, които свършихте, що годе добре през този мандат. Много сте добри в това. Едно да свършите и го проваляте с замах. Благодаря, господин Кутев. Искам да обърна внимание на изказващите се, че при второ обсъждане, второ гласуване,